Минути след 9 часа на 2 юни. Добро утро, уважаеми дами и господа. Започва предаването сутрин с нас на телевизия Загора. Аз съм Станимира Димова. 2 юни днес да отдадем почет на дейността на Христо Ботев и на всички загинали за свободата на България в 11:30. Можем да оставим цветя. Венци ще има ритуално преклонение пред паметника на Христо Ботев в парк Митрополит Методи Кусев. Темите днес. Първа част – разговор с председателя на районната избирателна комисия Теодора Крумова за предстоящия вод на 11 юли. Във втора част ще ни гостува Таня Георгиева, която е старши експерт туризъм и младежки дейности в община Черпан за предстоящите фестивали в града на Яворов. Така че останете с нас. Добро утро, казвам на Теодора Крумова. Здравейте. Добро утро. Мисля, че много неща можем да споделим така 10 дни преди откриването на официалната кампания за предсрочните парламентарни избори на 11 юли. Първо, госпожо Крумова, вие си останахте председател. Беше логично някак си, въпреки различния състав на 46-то Народно събрание. Дали е логично, не знам. Предвид ситуацията в държавата, никой според мен не може да каже дали е логично. Но да, аз останах председател и на тази районна избирателна комисия. За състава нещо да кажете като цяло, новите лица, просто да вам споменем пред нашите зрители да знаят. Има доста нови колеги, да. Предвид се пак конфигурацията в Народното събрание. Колегите на този етап все още така малко им е трудно да се адаптират и да влязат в ритъм, но все пак е минала само една седмица от началото на нашата работа, смятам, че... Някои са за първи път участват, предполагам, в районни комисии, нали така? От представените... Не само в районни комисии, въобще в изборен процес за първи път участват. Предполага се, че това са хората на новите партии. Има такъв народ. Това са хората на новите партии. Останалите колеги са същите. Колко член на ЕРИК? 17 члена е този път районната избирателна комисия, предвид факта, че премахнаха текста, който даваше възможност на партии, които имат представителство в Европарламента, да имат членове. И са представени кои политически сили? И са представени политическа партия ГЕРБ, Има такъв народ, съответно БСП, ДПС, Демократична България и Изправи се мутриван. Изправи се мутриван. Секретар имате? Заместник-председател на... Двама заместник-председатели и секретар. И секретар. Добре, кога започнахте работа? На 22-ри започнахме. Вече имаме няколко решения. Част от тях са така чисто организационно-технически. Имаме две листи вече регистрирани на две политически партии. Към вчерашния ден, в края на работния ден. Към вчерашния ден, да. Те в неделя още донесоха. Знаете, ние нямаме работно време, всеки ден се работи. Няма празнични и почивни дни. Така че кампанията започна и върви. До кога трябва да се регистрират в РИК партиите и коалициите, които ще участват? До 8 юни. Това е срока. 17 часа на 8 юни ние ще приемаме документи. Към момента две? Към момента са две, да. Към момента са две. Кои са те? Политическа партия Възраждане и Политическа партия Свобода. Те са първите, които подадоха документи. Добре, сега да ни кажете малко от вашата така и опит и професионална работа. Изборен кодекс, новостите. Гласуван от 46-то Народно събрание. Новостите в изборния кодекс е въвеждането на задължителното машинно гласуване, което ще се осъществява във всички секционни избирателни комисии, които имат над 300 избиратели. Това е новото. За сега все още няма яснота как ще се случва точно този процес. Виждам, че Централна избирателна комисия, колегите се опитват да осигурят още устройства. Според мен също една машина в секционните комисии, в които има много избиратели, няма да е достатъчна. Ще се блокира така процеса за известно време. Имате такова опасение? Ами всички го имат, включително и ЦИК. Защото виждате, те правят в момента тестове, но практиката показва, че всъщност, както първоначално преди няколко дни казаха, така сметката беше около 45 секунди на човек, това е абсурдно. Ами последният тест, мисля, че три такива са направени в различни места на страната. Последния анализа, който се направи, от 16 секунди до 3 минути.
За гласуване човек. Това бяха данните, които се изнесоха. Така е, нека да имаме предвид, че гласуването, процеса не е само влизам, отивам при машината, гласувам и излизам. Влизам, давам си личната карта, търсят ме, проверяват ме, има ли ме, няма ли ме, оставям си личната карта, отивам, гласувам, връщам се, разписвам се. Аз предполагам. Нали, този процес не е само влизам, отивам на машината и веднага излизам. Според вас, при чисто машинно гласуване, колко души могат да упражнят нормално за работния ден на изборния ден? Колко души могат да упражнят нормално правото си на вод с машина? Ами аз мисля, че това, което казаха, че до 3 минути е нормално. До 3 минути. Да. Имайки предвид възрастта, имайки предвид... Има много фактори. То не е само... Някой казват, ма на образование, на възраст. Не е само образованието и възрастта. Има хора, които... По-възрастни хора не боравят с никакви апарати, мобилни устройства. Тях мисля, че тях почта и повече ще ги затрудня. Да. Сега един млад човек... 3 минути, но аз смятам, че някой пък не, ще има и такива случаи. Някой може и повече от 3 минути да... Възможно е тя на 6-та... По-голямата част ми се струва, че ще тя на 6-та минута машината изключва сама. Така че да. Повече от 6 минути това... на човек не може да продължи. Да. Ще могат ли да търсят помощ? Как е регламентирано? Никак не е регламентирано, то това е проблема за момента. По принцип, секционната избирателна комисия няма право да минава зад машината при избирателя, няма право да указва на избирателя как да гласува. Сега, вербално можеш да дадеш помощ и някакви насоки, но не можеш, тайната на вота трябва да се спазва. Изключая така, само че... хора, които имат някаква степен на инвалидност и могат по закон да дойдат с придружителна. Това си е това вече съвсем друго. Да. Това е регламентираното. Mm-hmm. Там обстоятелствата са съвсем различни. Там лицето си ползва придружително, придружителя влиза с лицето. А член на секционна комисия не може да е придружител в никакъв случай. Това си е забранено и по закон. Да, т.е. всеки, който иска да гласува на 11-ти, трябва да намери начин да се информира. От ЦИК казаха, че излизат с такива приложения за мобилни устройства, за таблети, където могат да така виртуално да се запознаят. Да, с той имаше на един клип от предходните избори на 4 април, който клип, мисля, че в YouTube все още върви. То не е по-различно. То не е по-различно, то е абсолютно същото. Който има желание, може да го изгледа. Не е сложно. Самия процес не е сложен. Просто трябва да се види. Може би ще затрудни хората това, че бюлетините са дълги с много партии и коалиции регистрирани на този етап. И екрана трябва да се... И трябва да се мине на няколко страници. Така. Това евентуално би затруднило и търсенето вече на самата преференция, ако някой иска да отбележи преференция. Но и това не би трябвало да затрудни. Добре, само да попитам, в новия изборен кодекс, преди при гласуване на машина също се оставяше отрязък от машинното гласуване в кутията, нали така? Да, то е вид електронна бюлетина, да. И трябваше да се брои? Разписка. Или... Разписката. Не. Сега не се как броиха. Ще бъде? Има ли промяна? Ами за сега няма да се броят разписките. Тоест, минава... Единствената опция за броене на контролните разписки, нали, то така се нарича контролна разписка, тя изглежда като бюлетината за гласуване, само че на нея излиза само партията, за която си е гласувало лицето и ако има преференция за тази листа. Съответно. Няма да имат ангажимент секционните избирателни комисии в края на изборния ден да броят наново да тези ги броят, разписки? Не. Опцията за броене е само тогава, когато машината поради някаква причина или дефект не разпечата протокол. Тогава вече ще трябва да се броят. А смятате ли предвид опита ви, особено на 4 април, ние бяхме и през нощта, и сутринта рано с вас, знаете, колко сложно беше и колко изморени бяха всички участници в изборния кодекс, че поне ще стане по-бързо и няма да има такова сутрешно броене, защото все пак в интерес на истината е добре да отбележим, че ние последни предадохме, нали така, госпожо Крумова, в ЦИК? Ние винаги продаваме последни. Защо? Защото ми то така се тръгна, може би, до някъде и като традиция. Аз не считам за необходимо. Значи само да отбележим, че винаги сме в срок. Има един срок, който е 48 часа след приемане на последния протокол. Тоест, дали отиде една районна избирателна комисия първа или последна, няма никакво значение. Въпросът е да не е извън срок. Така че ние сме си в срок, дали сме първи или последни, не мисля, че това е толкова съществено. Същественото е изборния резултат, начина по който се работи. Имаше много проблеми. Мога да кажа вече, че от 518 секции, 200 се наложи да... Някои броиха наново, събирахме комисии, други коригираха, защото бяха объркали, което е много.
почти половината. Какви бяха най-честите проблеми? От последните избори? Да, да, аз говоря само за последните избори. Да. Както казахте, вие бяхте с нас и сутринта и през нощта. Видяхте какво се случва. Аз мисля, че много пъти преди това показах протокола и казах, че да, точно там ще има проблеми. Да, където го определихме проблема, там и беше. В това събиране на данни, огромно събиране на данни, изморените хора, те стоят много часове. Времето беше. Времето беше много сложно. Изключително, да. И мисля, че просто и на хората им дойде много. Но това събиране, огромно събиране на данни, дори да не е сложно, защото то не е сложно. То наистина те са лесни числа за събиране. Не е сложно, е за много. Този, който знае точно пътя. Но е много. Просто е много. Те бяха 30 листи с много кандидати. Ние имахме тук почти пълни двойни листи, което означава по 22 кандидата. За всеки трябва да се отчете, да се събере с машинното гласуване. Преписваха от големия протокол, нанасяха други данни. Този проблем ще отпадне ли сега? Този проблем отпада сега, предвид обстоятелството, че... Това радва няма... ли членовете на секционните избирателни комисии? Ами... Или има други осторожности? Те все още не знаят, защото няма секционни избирателни комисии, назначени към настоящия момент. В момента, даже в община Стара Загора на 4 юни, доколкото знам. Да, ами те започват от 2, мисля, че на 2 в община Гълъбово са първите консултации. И в Казанлък вчера минаха. Да. След 2 дни в Стара Загора. Сега, да ви попитам, колко бяха общо секционните избирателни комисии? 407? 508. 508 бяха, на територията на РИК в 27-ми МИР. От тях имате ли информация колко са хората, които са под 300 души в секция по избирателния списък? Ами, мога да ви кажа, че дойдоха около 360 машини. Защото ние смятахме обратно, не колко няма, а колко има. Тоест, колко машини ще дойдат. Така че около 364, мисля, машини бяха. Примерно около 60% се предполага, че в тези секции трябва да има задължително машина, а в другите под 300... В другите си гласуват с хартия на бюлетина, така както си е било до сега. Това са, предполага се, по-малки секционни избирателни комисии в малки общини. Кажете, така... И в община Стара Загора има малки населени места, в които има малък брой избиратели. Веднага давам пример, едно село Руманя. Така. Там има много малко избиратели, те бяха около 30 на човека. Хората, където по списъчен състав са под 300 души в секционна избирателна комисия, гласуват сам. Само с хартия на бюлетина, там машина въобще няма да има. Да. А в другите секции, където е задължително машинното, ако човек пожелае да гласува с хартия на бюлетина, може ли? Дава ли изборния кодекс това право? Ами към настоящия момент такава опция няма. Няма. Тоест изцяло с машина. Изцяло с машина се гласува. Единствено вариант е преустановяване на машинното гласуване, ако възникне някакъв проблем и няма как да бъде продължено машинното. На 4 април имаше ли проблем с машинно гласуване в нашата област? Имаше проблем, да. В кои секции, госпожо Промо? Аз не мога да ги изборя сега секциите, в които са били. Спомням си само за община Раднево, даже имахме сигнал. Официално дойдоха 2 сигнала за това, че целият ден машината не работи. При разговор с секционната комисия казаха, председателя на комисията тогава каза, че много пъти се налага да вика техника, така и машината мисля, че още не може да проработи. Тръгва за малко, гласуват 1-2 души, пак се повреждаше. Не можахме да разберем какво се случва там, но те гласуваха на хартия на бюлетина. Имаше и други сигнали, че се поврежда, но те като цяло сигналите не се подаваха към нас, а към самия оператор, за да могат веднага да отстраняват проблема. Сега ще трябва да ни уведомяват нас задължително, предвид пък обстоятелството, че друг вариант няма. И ако не успее да го отстрани техника, това е единствената всъщност опция, в която може да се премине към хартияно гласуване. Трябва да уведомят районна избирателна комисия, ние да уведомим РИК, Централна избирателна комисия, да вземат решение, че преустановяват гласуването с машината и да това се премине към хартияно. Това е важно да го знаем, т.е. при сигнал за невъзможност за гласуване. Ако се установи, че машината категорично няма как да. След решение на ЦИК, след ваш сигнал, разбира се, може да решение вече може да се примени. Това означава, че ще в логистиката трябва да има достатъчен брой хартиени бюлетини на територията на РИК-овете. Нали така? Изборния кодекс в тази си част не е променен, така че кодексът казва на 100% трябва да се осигури на всеки избирател.
Там промяна няма. Тоест, печата на бюлетините, тиража трябва да е такъв, че да има за всеки избирател хартиена бюлетина. Там промяна няма. Там промяна. А в колко от секционните избирателни комисии ще се наложат две устройства, машини за гласуване на 11 юли? Ами на територията на град Стара Загора са повечето. По принцип, пак се връщам към кодекса. Изборния кодекс казва, че там, където има по-голям брой избиратели, трябва да се, така беше до сега, се осигурява втора кабинка за гласуване. Което автоматично означава и така беше. До сега си имаха по две кабинки за гласуване, за да може да върви по-бързо самия процес. Така и към настоящия момент, за да може по-бързо да се движи процеса и да няма струпване на хора, да, ще трябва да се осигури второ устройство. Как, на какъв принцип обаче ще се осигуряват устройствата, нямаме никаква яснота. А има ли регламентирана бройка от Централната избирателна комисия, която казва, че примерно над 450 имащи право на глас трябва да има два броя машини? То е регламентирано от кодекса, не от Централна избирателна комисия. И там казва, че над, мисля, че 300 бяха избиратели или над 400, сега точно не мога да го цитирам, но задължително трябва да има второ устройство. Моя спомен е 450. Аз за 400, да, но така или иначе има секционни комисии, които имат по 1000 избиратели. И не е редно да се залага на предположения дали ще отидат всички да гласуват или няма да отидат. А знаете ли на 4 април колко машини бяха разположени на територията на районната избирателна комисия? Да, от 364 машини. Да, вие казахте всъщност. Да, а сега ще трябват ли повече? Ами нямаме информация да има промяна в броя избиратели. Сега то все още върви регистрацията по настоящ адрес. Които избиратели ще бъдат включени в основния избирателен списък. Това ще приключи към 26 юни. Но аз не предвиждам и до сега така по наблюдение няма промяна. Вървят си като брой избиратели, плюс-минус, такъв брой, който няма да се отрази на нощ. Недостига на машини се говори да е вече и начинът на това е работа, нали, на Централната избирателна комисия, на правителството за чужбина. Това е друга тема, която нас не накасае. Там вече Централна избирателна комисия отговаря. Ние нямаме наблюдение как се движат секционните комисии, както и брой избиратели в чужбина. Има ли ясни правила за почистването? Все пак сме още в извънредна епидемиологична ситуация до края на 31-и, до края на месец юли. Как да се почистват тези машини, защото имаше репортажи, в които в зависимост как се почистват, те спират. Ами не трябва да, аз доколкото разбрах, при нас не са идвали такива указания, от разговорите с колегите от Сиела не трябва да се пръска екрана. Те дезинфекцираха със спрей, мисля, че на някои от машините екрана на машината и там имаше блокирали машини заради това. Но други указания предполагам, че те предоставяха материали на всеки председател, на всяка комисия. Вътре си има някакви указания относно работата с машината. А от гледна точка на техническите специалисти като осигуреност, говорим за тези, които трябва да се наместят евентуално при проблем с машината. Трябва ли да има повече в този изцяло машинен вод задължителен за над 300 души? Към 4 април тези оператори, които работеха и се включваха техници да... Там като техническа поддръжка, мисля, че се падаше 4, 5, 6 машини на човек. Най-много. Как ще го организират сега, обаче не мога да кажа. Те са лица, които фирма Сиела си наема. Предполага се, че ще бъде... Не може да е по-малко. Ще се извърша ли обучение на секционни избирателни комисии? Кога? Как? Ами предвид така отпускането на мерките и така по успокояването на обстановката, аз много се надявам да успеем да проведем присъствено обучение, защото веднага се отразява и се вижда, че проблем има, когато няма обучение на комисиите. Винаги има нови хора, които не са участвали. Тогава се опитахме, да. Опитахме се онлайн да проведем обучението през Teams. Включиха се някои хора, други не успяха. Трудно е. А има ли срокове за това? Колко време преди вота трябва да се свърши? Не, срокове за обучението няма. Практиката при нас така показва, че колкото по-близо до деня на изборите, толкова по-добре. Ще има ли промяна в логистиката на изборния процес? В смисъл, ясно е, че работите с областна администрация, те са длъжни да ви осигурят, примерно, местата за в края на изборния ден, за ситуирането на районната избирателна комисия, а от гледна точка на някакви допълнителни устройства ще ви трябват ли след тези промени в изборния кодекс?
На нас допълнителни устройства не ни трябват. Ние нямаме нужда. Устройствата, с които работим, коли и така нататък. Устройствата, с които работим, всъщност, те е изчислителния пункт към районна избирателна комисия. Те отговарят за компютри, скенери. Те са тези, които подпомагат работата на РИК в тази, му част. А иначе, разговаряли сме с областния управител, за сега промяна няма. Много е трудно тук в Стара Загора, защото нямаме зала и подходящо помещение по-голямо, в което да съберем толкова много хора. А това са наистина много хора. На 508 комисии задължително по кодекс трябва да дойдат 3 души. Председател, секретар, заместник-председател или член по избор. Което означава, по груба сметка, на 500 комисии са 1500 човека. Да, нямаме такава зала. Библиотеката да се... Такова помещение случи, няма макар, че сега ще бъде по-топло. И отвън ще може да се изчака. Предполага се, че няма да има и такива опашки до късните нощни. Ами предвид часа. Протоколите, които са изборните книжа в момента, които видяхме, те са 2 страници и са много елементарни. Там се нанасят така много обрани данни. Няма нещо, което да ги затрудни. Май работата на секционните избирателни комисии с това аз да машинен вод, ако е сполучлив, разбира се, в смисъл няма проблеми, се опростява страшно много като проценти. Като ви слушам, защото машината накрая изкарва резултата, нали? Те попълват протокола. То по принцип така... Кажете, имате опасения по принцип? По принцип е така. Аз много се надявам, тъй като вече това с машините, така малко грубо ще се изразя, но го играхме няколко пъти. Практиката показва, че има проблеми. И всъщност опасенията на всичките са, че ще има проблеми. Аз не мога да кажа, не мога да предположа дали ще бъде така. Какви? Че много машината надявам, може да спре и да не се... Ами едно спиране на машината така води до следното. Прави се протокол и уведомяват районна избирателна комисия, викат техника. Ако техника не отстрани проблем. Е, веднага може да реагира чудесно, ще дойде, ще реагира, зависи от проблема, отстранява проблема. Междувременно правим един протокол, с който му предаваме машината, после правим един протокол, с който обратно я приемаме, стартираме я наново и това отнема по груби сметки между 30 и 40 минути. Какво правят хората отвън тия 40 минути? Стоят и чакат или си се прибират в къщи. Може би стоят и чакат. Може би стоят и чакат. Те са 2 варианта. Нали, това е някак си... Нещо има като че ли недоизмислено, не знам. Нещо не ми... Чисто организационно някак си... Може... Впоследствие при решение минавате веднага и трябва да има готовност за хартиен вод. Да, но това означава уведомяване на Централна избирателна комисия. Тяхно решение... И тогава можем ние да се обадим. Да, разбрах. От вашия опит. Едно време минава, което е много като време. И събирането на хора и изчакването на този процес целия да мине, и той ще отнеме много време. В този ред на мисли имате опасения за легитимността в случая. За невъзможността да упражниш правото си на глас. Може да има и такива случаи, казват. Ами, има такива опасения. Аз и с други колеги от други районни комисии разговарях. И при тях го има опасението предвид практиката и това, което се случваше на предходните избори. Дано да не е така. Да. Никой не може да каже, обаче, докато не почне. Ще има ли по-голямо забавене при изцяло секционни избирателни комисии, където се гласува изцяло с хартия? Въпреки, че са до 300 души по избирателен списък, могат да гласуват 50, могат 250. Различно. Там ще очаквате ли да има забавене с попълване на протокола, чисто в техническата страна на работа после? Забавяне не повече от нормалното, защото той протокола там е по-лесен. Не е като на 4 април. То няма как да е, защото там няма машина, там няма това събиране на данни. Там си има каквото преброиш, просто го нанасяш. Няма това забавяне. Те така бяха и на 4 април. Тези комисии така бяха. Колко очаквате да са бройките секционни избирателни комисии? Има ли причина за увеличаване или за намаляне? Ами мисля, че ще бъдат малко повече, защото от някои общини вече предвиждат една-две специализирани, така наречените жаргонно COVID секции повече. Предния път се наложи да правят допълнителни консултации, защото имаше много заявления от болни подадени. И в последния момент, 1-2 дни преди
съответно датата на изборите, наложи се да трансформираме комисии, да правят консултации за състава на нова комисия и виждам, че този път няколко общини са си предвидели по една или по две допълнително. Така че може би до към 512-15 ще стигнем. Надяваме се, че до изборния ден все по-малко заразени ще има или карантинирани. Надяваме се, дай Боже, че това да се случва наистина. Не само свързано с изборите, ами въобще да има все по-малко болни заразени. А опасявате ли се, че може да има недостиг на желаещи за членове на секционни избирателни комисии? Там има ли някаква нормативна промяна като изисквания към тях? Нормативна промяна като изисквания не, но възникна другия проблем. По закон комисиите са 5... Така сме ги правили 5, 7 и 9 членни. Mm-hmm. Закона казва 9 не по-малко от 5, 7 не по-малко от 5 и съответно 5 членни. Предвид конфигурацията в Народното събрание, 5 членни комисии няма как да има, защото пък закон задължава всяка секционна комисия да има задължително по един член на всяка партия. При наличие на 6 партии, 5 членни комисии няма да има. Минимум 7 души. При нас, на територията на област Стара Загора са 7 и 9 членни комисиите, цялата РИК. И увеличават се бройките по този начин на членовете на СИК. Това по някакъв начин е грижа на самите партии и коалиции, които участват. Това си е грижа на партиите. Хубавото е, че за сега няма такива данни. Някой да е казал, ние нямаме хора, имаме проблем. Да, няма такива сигнали. Нямаме. Иначе за сигнали по същия начин телефоните могат да се свързат с представители на РИК в деня на изборния процес. Това се остава същото. Всичко е същото, да. Всичко е същото. Районна избирателна комисия има абсолютно всеки ден хора. Има дежурни колеги от 9 сутринта до 17 часа. Как стои с наблюдатели, застъпници, там някаква промяна? Аз питам, за да можем да обясним на хората, които се интересуват изборния процес, защото не всеки ще прочете промените в изборния кодекс. Застъпници, какво трябва да се знае от гледна точка на тяхната работа? Промяна няма. Всичко е абсолютно същото. И начинът, по който се регистрират при нас, и естеството на задълженията им, начина по който за сега не съм видяла да има разлика и някаква промяна в знаците, с които ще се легитимират удостоверенията, които ще издаваме с същия формат. Така че там няма никаква промяна. Представителите на партиите по същия начин, те са с пълномощно от партията или коалицията. Списъци на всички, които сме регистрирали или сме обявили, има на страницата на РИК, вече към деня на изборите, всичко е налично. Така че там няма никакви промени. По същия начин са и наблюдателите. Те са организации, които се регистрират в Централна избирателна комисия с удостоверение от ЦИК. А от кои места и региони в областта от 27-ми МИР имахте най-много така сигнали, където трябва да бъдете по-внимателни или има проблеми, които се повтарят през годините в изборния ден? Защото чисто журналистически се коментираха доста дълги опашки. Имаше много секции, които удължиха работното време за гласуване с час. Нямаше никой, който да удължи работното време. Няма ли сме такова искане, а то няма и как да бъде удължен. Закона казва 20 часа не по-късно 21. То да, при наличие с един час. Желаещи отвън. Нямаме такъв сигнал някой да е казал, че не могат да поемат хората. Имаше един период, така около обяд, ранния следобед, в който във второ основно имаше много струпване на хора в една от секционните комисии. То може би проблема дойде не толкова хората, а лошото време, дъжда, студа и те стояха вън в двора пак отново. Извинявайте, заради противоепидемичните мерки нямаше как да ги пуснат в коридорите да се струпат. Оттам дойде проблем. Но иначе... А сигнали за нередности, за да кажем агитация в изборния ден имахте ли? Сигнали за агитация не сме имали. Сигнали, имаше един сигнал, не мога да се сетя за кое населено място, че кмета бил там, но той кмета си беше със заповед на работа. А имате ли случаи, в които не може да реагирате чисто човешки капацитет или друг логистичен такъв? Сигнал, на който не може да се отзовете в по-далечна секция, да кажем, из Гурково, Николаево, примерно казвам. Не, до сега. Няма такива сигнали, които да не са отработени. Абсолютно всички се ходи на място. Задължително двама колеги от различна политическа сила ходят. Областна администрация си ни осигуряват. Госпожо Крумова, какво предстои през така в близкия порядък време вие за районната избирателна комисия? Регистрация на листите с кандидати. Чакате кандидатите. Чакаме за 11 юли. Да се регистрират. Всички, при които са регистрирани от Централната избирателна комисия, между другото, аз не мога да кажа в момента точната бройка на партии. 24 общо. Партии и коалиции. 9 коалиции. Uh-huh. Има няколко заличени партии, така че общо. Миналия път в 27-ми МИР, като че ли всички, които бяха регистрирани в ЦИК, и тук имаха представители. Да, те бяха 30.
Сега ще видим как ще бъде от 20. Чакаме. Защото може и тук да не са регистрирали листа. Нали? Възможно това е. Възможно. Било на партия или коалиция. Възможно. Благодаря ви за този предварителен разговор. Поддържаме с вас връзка, за което ви благодарим, защото така информираме всички жители, не само на областта, но и от всякъде, където ни гледат. Важни са тези неща. Важни са, за да имаме усещането за легитимност, за правилност. Нали? Всички към това се стремим. А пък има ли информация, като че ли по-малко можем да бъдем скептични към цялото това действие? Така усилие. Е, винаги се отзоваваме. Благодаря ви. Още веднъж, дами и господа, Теодора Крумова беше гост в първа част на предаването Сутрин с нас. Сега прекъсваме за реклами. Останете с нас. Разговорът ни продължава с госпожа Таня Георгиева от община Черпан.